Здравейте, аз съм Радо от Интерматрак. Днес ще ви представя тапицирано легло Дивна на камбо, като останете до края на видеото, защото ще го изцапаме леглото и ще го почистим. Текстила тук е с тефлоново покритие, но и за всеки случай ще използваме нашия магически препарат, да видите колко лесно се чистят този тип легла. Таблата е висока 100 см, дебелина 10 с MDF профил и заоблени царги, като съответно за по-добра мекота и да не може да се ударите никога. Като имаме повдигащ механизъм, доста лесен за отваряне и плотовете отдолу са вдигнати, за да може да циркулира въздух и никога да не може да му хляса това, което оставяте отдолу. Монтажът е доста лесен с ъглови метални планки и PVC тампони, които успокояват рамката. А сега идва и момента да изцапаме леглото и да видите колко лесно се почиства. Чистенето става доста лесно, а пък за целта си имаме и маркер. Правим му една хубава черта, след което взимаме препарата, който съм си подготвил предварително, напръскваме и с предварително подготвен влажен микрофибър само забърсваме, докато изчезне самото петно. Лека по лека започва да избледнява, както виждате. Текстила не се навлажнява много заради самото тефлоново покритие. И вече петното го няма. Ако имате малки деца и се притеснявате, че могат да изцапат вашето тапицирано легло, предлагаме висок клас текстили, също така предлагаме и висок клас препарати спот на ензимна основа, които могат да изчистят всяко едно замърсяване. За още интересни видеа и промоции последвайте канала на Интерматрак.